Здравейте, приятели! В живота на хората има много моменти, които се помнят, и много, които не се забравят. Точно онези, които остават с вас завинаги, са част от моята работа. Емоции, чувства, много и различни настроения. И най-вече усмивки. Това е мотото, което спазвам през годините. Благодаря от сърце на всички, които ми се довериха, и пожелавам на останалите да опитат да направят своя празник по-различен и запомнящ се. Добре дошли в моя сайт –